Здравейте, приятели на спорт тежка категория, малко след като бе изтеглен на жребия за Купата на България и станаха ясни четвъртфиналните двойки, от които някои фенове няма да са много доволни. Визирам приятелите ни от Сухата река, феновете на Левски. Лека закачка. ЦСКА на първо място домакинства на отбор от Бистрица, а Левски гостува на Лудогорец. Другите две двойки са Локомотив Пловдив, Ботев Пловдив и Ботевград Арда, като победителят ще бъде излъчен в само една среща. И така, този жреби е добър за ЦСКА, лош за Левски и смятам, че е сравнително приемлив за абсолютно всички други отбори, тъй като Ботевград се получава не лош шанс за втори пореден път да е на полуфинал при домакинство на Арда, която Арда не е Арда от миналата година. Има подобрение в играта, но не мога да кажа, че са дори на 70% този отбор. Локо Пловдив, Ботев Пловдив, високи страсти, нажежени до червено, ще бъде готино дерби. Аз лично мисля, че Димитър Димитров, Херо, почва да си личи неговия почерк върху отбора на Ботев Пловдив и имат доста големи шансове да се победят от тази двойка, отново да са на полуфинал. И за ЦСКА, защо не, един от най-добрите жреби, за не е Ботевград на националния стадион, но пак отбор от Бистрица, така съперник, който предизвиква доста негативни реакции и коментари и ще има определена мобилизация в момчета на Христо Янев. Има да си връщи за първенство, разбира се, първи мач го загубихме с 1-0. И така, най-лош жреби изтегли отбора на Левски, който отива да гостува на Лудогорец в Разград. Така, разбира се, има и две страни монетата. Аз лично съм на мнение, че Лудогорец покрай потенциалните им допълнителни ангажименти в Европа, защото са на много добра изходна позиция, може да се окаже така, че те трябва да отпишат един турнир. Не мисля, че Лудогорец в момента отбор, който би отписал Лига Европа. Дали става въпрос за умения, форма и така нататък, при всички случаи, ако Лудогорец отиде на фаза, в която трябва да играе още мачове в Европа, купата може да бъде отписана. И феновете на Левски мисля, че не трябва да са толкова негативни спрямо жребия, защото имат не лош шансове да спечелят тази двойка, понеже много мачове Лудогорец ще трябва да изиграе в този период и няма да има същата подготовка, няма да има същата свежест. И аз съм по-скоро склонен да си мисля, че това е лош жребий за тях, отколкото за някой друг. Защото ако приемем, че Левски е във форма и че се справя добре, Лудогорец трябва да е може би 90-100% от силите си в този матч да спечели двойката. И аз от друга страна имат матчи за Суперкупата двата отбора и се очертават 5 мача между Лудогорец и Левски през пролета. Какъв е плюса за Лудогорец? Лудогорец в тия два мача за Купата и Суперкупата може да спечели, тъй като разбира се е по-класен състав. Лош старт на първенството за техните стандарти, но няма какво да си кривим душата и да се лъжем. Все още разполагат с така широчина в състава, която Левски не могат дори да си помислят. И единството предимство на Левски пред Лудогорец е ни 7 точки. Нито игрово, нито тактически, нито нищо. Затова си мисля, че Лудогорец тия два мача, ако наделенът Левски ще вземе много сериозно психологическо предимство за пролетния полусезон. И това, разбира се, съответно може да се каже и за Левски, ако успее да наделе в тези два мача, но минусът тук какъв е за Левски? Хулио Веласкес просто не печели големи мачове. Има един мач във Варна спечелен срещу Черно море преди месец и половина-два, ако не се лъжа с точност. И като изключиме това, той просто няма навика да взима големи двубой. Много често даже ги губи. Което пък по принцип оказват единствените му загуби, но определено тези изблъсъци между двата отбора така ще дадат една добра насока това съперничество, къде тръгва през пролета и по този начин как ЦСКА може да се облагодетелства, защото ако двата отбора, първо да кажа, ЦСКА е в четворката. Няма какво да се коментира, няма какво да спори, ЦСКА е в четворката. Ако двата отбора, които така са на значителна дистанция пред теб, Бистрица не ги броя, защото ще спукат гуми, то е ясно, те пукат гуми непрекъснато. Ако Лудогорец и Левски са пред теб, имат да играят помежду си
Още 5 мача. Един с друг. По 3 мача с тебе. Реално ти си в ситуация, в която ми се струва, че си по-добре. Защото това за тях са 8 тежки мача. На кръв. С много голям емоционален заряд. Предполагам, вечните полемики около варове, съди, реферирани и така нататък. Назначения, Кирил Домовчиев, БФС, така, Делян Пеевски, нали, да не нализам в тази тема. ЦСК е свикнал да се бори с триглавата ламя. От бая време и 6 мача срещу Лудогорец и Левски така. Отваряме една скоба. Ако ЦСКА продължи за купата и Лудогорец продължи за купата, може да се срещнат, стават нови 2 мача, може пък се срещи на финал отново, не се знае нищо. Но ЦСКА с 6 мача тия 2 отбора ще ги изиграе. Обаче те имат по 8 тежки и мисля, че от задна позиция ЦСКА в сянката така и с по-малко напрежение за титлата. При ни 2-3 равенства между Левски и Лудогорец. Не, те 2-3 равенства трудно ще направят за първенство, нали? Въпреки, че не е изключено, но при ни 2 равенства между тях и победа на ЦСКА в директните матчове, разбира се, ЦСКА може да излезе с едни гради напред. И това да е плюс за червените в битката, защото 10 точки са, бе. Никой не може да ме убеди, че ЦСКА не трябва да гони титлата. ЦСКА трябва да гони титлата. Каквото ще да става. 10, 12, 13, да бяха 15, добре, те са 10. ЦСКА може. Аз определено си мисля, няма вие дали са 10, защото ако не са 10, ами са повече, ще е малко... Да, 10 точки са. Не. 13 са. Станаха 13, бе. При 13 точки вече е друго. Да, да Лудогорец са на 7, ние сме на... Лудогорец е потенциал на 7, ако ще вземат мача с Беров, в който не се съмнявам. Да, загубихме от Черно море. 13 точки, окей, добре, пак си мисля, че могат да бъдат голени футболистите на Хулио Веласки, защото ЦСКА е в по-добра форма последните няколко седмици. Не са малко, наистина не са малко, но ЦСКА трябва да гони. Директни двубои, колкото искаш. Така че в един момент всичко може да е в ръцете на отчета на Христо Янев. Може да звучи много така червените очила, оптимистично, не знам си какво, но аз определено си мисля, че ЦСКА е в подем. И допълнителният буст от новото пълнение Педрита, аржентинец, играл в най-високото ниво в Аржентина. Според мен доста качествен футболист. Нямам никакви наблюдения спрямо него. Но си мисля, че може да е много добър футболист за нашите стандарти. И с нощи се появи слух, че подписва и с бразилски футболист от ново крило. Отново игра от най-високото ниво. Лео Перейра, ако не се лъжа. Има мачове за Гремио в серия А. Отделно за ЦРБ, Атлетико Гуянезе, ако не се лъжа, или Паранезе. Има мачове и за Копа Либертадорес. Така че да не говорим, че и статистиката му за футболист, който идва в А група от Бразилия, не е никак лоша. В смисъл, футболистите, които имат сравнително малко голови асистенции в Бразилия, дори са склонни да се позиционират в по-добри отбори в Европа от българските. Затова съм оптимист. Ако това се окаже вярно, разбира се, ЦСКА с нови 2 крила преди старта на подготовката. Личи си, че може би са се взели мерки и са се научили старите грешки, защото определено има какво да се желае на тема селекция. Просто не трябва да закъснява. Закъснели селекцията, сезона може да отиде на кино. И след това да се вика и го гони. Така, общо взето ЦСКА с този жреби допълнително взима си мач, отиде на полуфинал вече. Мисля, че никой не може да каже не атакувайте. Естествено, че атакувате, не може да се отпише турнир. ЦСКА трябва да вземе турнир. Трябва да вземе трофей. ЦСКА трябва да вземе трофей, защото това е важно за европейското участие на клуба, за реномето и за високия морал. Ако ЦСКА влезне
новия сезон с трофей, това ще е просто едно допълнително повдигане самочувство, от което всички имаме нужда. Затова съм оптимист. Виждам, че се работи както трябва и Христо Янев намери ключа към отключването на този потенциал в ЦСКА относно морал, раздаване и така нататък. Това са неща, които съпъсват ЦСКА, просто бяха забравени някъде известно време и аз лично много страдах от това. Добре, какво остана да коментирам? Мисля, че покрих темата за Лудогорец и Левски, покрихме жребия, иска ми се просто вече да е февруари мачовете да идват, защото аз съм убеден, че всеки от конкурентите за титлата ще направи достатъчно на трансферния пазар, за да се подсили. Въпросът е, че Лудогорец го прави с по-ясна структура, с по-голяма организация и много по-лесно. Защото отгоре те имат и футболисти, които могат да продадат и да получат много свежи пари, с които не съм сигурен, че примерно Левски разполага. Но амбицията в ЦСКА според мен е на много високо ниво. И ако това са двете попълнения на ЦСКА преди 1 януари, аз искам да видя какво ще стане след 1 януари. Защото трябва да се вземе един централен защитник задължително, според мен. За Халф, да, може да вземе един Халф. И защо не един десен бек? Защото според мен вече Пастор харесва ми, но има малко по-големи очаквания от десния бек на ЦСКА. Иван Торицов, според мен, ако не си тръгне тази зима, ще тръгне лятото. И просто ще му е време. Така, благодаря на всички, които изгледат това видео. Абонирайте се, харесвайте, коментирайте. Без значение на кой отбор сте фенове, без значение какво искате да кажете. Искам да вода конструктивна дискусия на тема спорт и най-вече футбол. Затова всичко е добре дошло и до нови срещи. Чао!